изкуствено, нали, от човека създадено, така че да печелим енергия, а не само да влагаме. Проекта ИТЕР може да проверите в интернет. Този проект, в него участват, във Франция се изгражда този реактор, в него участват много държави, много лидери, които уж са голяма конкуренция по принцип, но тук в името на човечеството или на парите не е много сигурно. Така де, но е интересно, че всички рамо за рамо застават. Америка, Канада, Русия, Франция, като между другото Франция е много голям енергиен лидер в света. Те са лидери, пионери в ядрената енергетика до някъде. Не точно пионери, но лидери. Така да е, целият Европейски съюз, включително и българско участие има там. От физическия факултет колеги се занимават с ресърчи по тая тема. Китайци и какви ли не още хора от цял свят се мъчат това нещо да го направят. В момента е в строеж, така че нали, още не можем да знаем докъде са стигнали и какво ще се случи, но когато го построят, това нещо ще бъде един много сериозен експеримент. Дано всичко е наред, дано проработи, дано всички тези милиарди, които са внесени, вложени там, да се отплатят предостатъчно на човечеството. Така че това е наистина нещо, по което може много да помислите и много да гледате, но е интересна тема. Това е нещо, което се надявам по наше време, по ваше време да бъде нещо съвсем нормално. Както имаме тук АЕЦ Козлодуй, така да имаме някакъв, как да го кажем, таец или нещо такова, термоядрен тяец или нещо такова, което да бъде дори и в България и да бъде нали, най-често срещано нещо. Тогава, между другото, ще се оправим много и с, ако сме до това време сме оправили да имаме много електрически автомобили и всичко да работи на ток, много по-лесно. Така или иначе ще имаме много енергия, тя ще стане много по-евтина, ще можем да се справяме много добре с всичко. И въобще да се откажем от горенето и то да ни създава проблеми всякакви, защото представете си, че имаме термоядрен синтез и тока стане супер ефтин. Никой няма да има камина вкъщи, дори ако говорим за това елементарно нещо, всички ще се греем на ток, няма да бучи, няма да пуши, няма да замърсяваме атмосферата, ще си караме електрическите автомобили, няма да бръмчат и да изпаряват разни там вредни вещества и парникови газове. И няма да има и кой да ги обори и да каже, да, но тъй като караш електрическа кола и всъщност премества замърсяването от колата ти в централата, в теца, нали? Обаче тогава вече няма да има тец. Тец ще бъде от живелица и той дори и в днешно време е абсолютно от живелица, някакви пушещи комини, вече въобще не е като за 21 век. Така че надяваме се да се справим. Между другото, това бих казал, че вече и във ваши ръце. Вие вече знаете какво е термоядрен синтез. Захващайте се да го направите по-лесен, по-достъпен и някой ден, като порасне, станете специалисти, вие да спомогнете това нещо да бъде реалност, защото наистина аз мисля, сигурно и вие, че това ще бъде една много добра реалност, в която можем да живеем. Добре, да не разтявам повече лукуми, имате какво да четете, ще ви оставя разбира се линкове, с които да гледате за по-любознателните. Интересни неща има много по темата. Но за сега ви пожелавам приятен ден, вечер или каквото там, може и нощ да е, може и в 3 часа нощеска да гледате, както искате. Чао, чао и до скоро!